Страшен изглед. И тази къща тук се продава. Заедно с место. Не дай затваря да влезе, аз да видя. Дай заключи. Чакай да видя. Да видим какво вю има. Вю ли? Те е Америка. Как духа? Ту залет се за Пипецка. О, тук има много хубаво вю. Скишко. Супер, супер, Ставаш супер. сутрин. Тераска, веранда. Майката. Дограмата е за смяна. Покрива трябва да се поправи. Покрива трябва и той да смени. Много неща са за смяна. Да, има ли? Ами не можахме да разберем вода. Обаче има гнездо някакво на нещо си. Лястовичка. Дали е лястовичка, дали са някакво оси. Лястовичка се О, виж, какво става? Няма прозорец, нали? Трябва да се борете, да ще и падне тавана, бе, Понко. Фазер, мазер. Та става един булдозер да направиш на нея нещо ново. А иначе локейшън е супер. Няма много да видим много вкусно. Аз не искам да имам направи тази къща. Това е къщата, това е. Ще направиш един етаж, бе. Да затворим поне. Да не се блъска от вятъра. Перфектен ден. Това трябва да е кладенец там, не? Няма вода, обаче явно има кладенец. Понко, има кладенец. Да, откри го. Хайде да ходим да го видим.